това и на всички това предаване. Но почнал си, кажи пак заболяванията. Свършихме ли се заболяването? Аз казах аз си куми други, добре. Къде са? Ето. Ще го заснем. Камерата да го заснеме да гледа. Няма проблем. Чернодробни заболявания, разширен черен дроб, жълтеница, цироза. Аз ще ги прочета. Сърдечно-съдови заболявания, това са аритмия и стенокардия, гинекологични заболявания, бяло течение, възпаление на яйчниците, влагалищни гъбички. Неврологични заболявания, невроза, безсъние, главоболие, страхова невроза. Простата. Малко да отворим една скоба. Да? Какво точно като простата лекуваш? Ще ти кажа. Значи, когато простатата почна да набъбва, да расте, така? Тя притиска уретъра, защото уретъра минава точно. И не може човек да... И веднага струйката става тънка. Отидеш да уринираш, тънка струйка. Съобщава ти, телеграма ти праща простатата ти. Тя да почне да се лекува. После нощно време. Особено простатата удря мъжете на след 50-те, 50-60-те. То почваш да ставаш на всеки час да уринираш нощно време. 5-6 пъти да пикаш. Сънят ти се накъсва, всичко. Ставаш нервен, заспан. Бати ти че Дончо. Да, няма проблем. Добре. Но това е. И още нещо. Значи, простатата е второто сърце на мъжа. Какво имаш предвид? И ще ти кажа. Ерекцията. Има ли простатит? Възпали ли са? Ерекцията пада. Так ще да си на 4 години. Да. Значи много мъже може би имат евентуално проблеми в това отношение, че простатата има. Има ги, ще ти кажа, защото те ме търсят. Да. Там има два момента обаче. Говорим на активна възраст мъже. 40 годишен прав. Там нещата не вървят. Питам аз. Значи, простатата. Ако се установи простатата, лекуваме простатата. Ако простатата е вред, компютъра му. Компютъра ме врачи. Психиката. Да! Правим комбинация да пие 40 дена и чисто компютъра и готово. И самолета и двата варианта ги оправяш. Да. Продължаваме. Бъбречни заболявания, цистит, каза го отделя. Дихателни заболявания, бронхиална астма, задно, бронхит, язвата споменахме, стомашните болести също, гастрит, колит, запек, алергия, безплодие. Бича на съвременето, безплодието. Много хора, предполагам, ще те потърсят за това нещо, много млади двойки, защото е голям проблем за това. Сега ще кажа още нещо. Да? По-малко взе да ме търсят. Има държавна политика, има безплатно инвитро, не знам какво ги правят. Има. Избор техен. Това избор тя, аз не казвам нищо. Но има другия момент. Когато подложката не е подготвена, внимаваш ли възпалителния процес за това, което ти казвам? Внимаваш ли бялтеше, внимаваш със сираци, ако ще 5 пъти да ги правя на 2, фаща го на 20 и не изхвърля продълго. Инвитро искаш да кажеш. Ако ще 5 пъти да ги правят, няма да стане. До 20 пъти го правя. Значи, твой съвет е да отидат, да дойдат първо да си оправят. Няма да дойдат при мен, просто да си изчистят тези неща. Аз не казвам, че всичко трябва да дойде при мен. Разбирам се. Казвам какви са причините. Нека медицината е силна. Да има и да причина, мани със сираци. И окей. Тогава вече да. И ще стане. Добре. Така. Ще ти кажа още нещо. Много хора, значи застаряното поколение вече, 60-70 годишни, шипва. Непрекъснато ме пита. Ми шипва в колената, особено тук по гръбначния стълб. И ще ти кажа една рецепта. За шиповете кажи за гръбначния стълб. Ще ти кажа. 2 пресни кокоши яйца. Слагат се в един буркан компотен, обаче отворчето е по-тясно, пък ако ти е голяма ръката, не може да го пуснеш. Слагаш го в лъжичката, накладеш буркана и го оставяш. Така, двете. Заливат се, до покриване се залива с винен оцет. Подчертавам и казвам. Винен. Не друг. Ябълков. Винен оцет. Кисне 3 дена. Стапеса, чурпата на яйцето, бъркай свилицата, вадиш ципата, хвърляш. Остава белтък, жълтък, оцет. Пребавяш 150 грама терпентин, разбъркваш го, става бял като боза. Режеш едно парцалче. Да. Така, слагаш това в бутилката, с капачката, той се отея, но когато го ползваш, така разбъркваш, той повеля, като боза става. Намазваш парцала, так, на шипа. Кога? Сутрин, вечер? Без значение. Обаче тук има подобност и слушаме много внимателно. Значи, първите 3 дена
първите 3 дена, по 6 минути стои тук. Значи първият ден 6, втория ден 6, третия ден 6. И оттам нататък се увеличава с по 2. Става 6, 8, 10, 12, докато дойде до 20. На всеки следващ ден с по 2 минути. Така. И като стане 20 минутки, слагаш го тук, 20 минути да стои. Правиш 30 дена процедури, 30 дена налагане, Край на шепа. Като този парцал, за който казах, не са пере, не са фърля. С него. Той става галката, кожа става. Продължава. Окей. А за краката шипове? Сега, краката, краката те са колената. Да. Обаче, когато е в петата шипа, схемата е друга. Тогава детско бурканче, детските бурканче, Пюрета, така? до половинта мед, 100 грама сяра от аптеката. Тя е жълта. За пиене сяра. Объркваш го, той става като тестъл. Взимаш с лъжичката едно. Слагаш на петата отдолу вечерта. Какво? Това би сместа. Без вълнен парцал. Няма вълнен парцал. Тук няма. Тогава слагаш тук долу на петата, с едно найлонче на петата, завиваш го хубаво и така спиш с него. Направи 10 процедури, 10 вечери, край с шипа на петата. Разбираш ли? Така. Много ценна информация, да? Ма разширени вени. Сега. Значи, сега ще обясня. Аз обяснявайки на тези зрителите слушат, те ще се го правят. Картоф. Обелката на картоф. Суровия картоф. Обелчицата. Щупва се на каша. Залепваш тук на разширената вена. Нощта. Да направи 10 на вечер. Облегчава. Не казвам, че го излекува, но облегчава. То малко ли да ти облегчи да те върли? Разбира се. Значи това може да го направи всеки. В къщи. Нали? Да, ако искаш, ако имаш да кажеш още нещо, ако не... Но аз имам да кажа много неща. Добре, да покажем, може би сега е време, да покажем част от билките, които си приготвил, които си направил, да видят зрителите как си става до известна степен това сушене на билки, рязане. Да покажем нещо. Не, ще го покажем, аз ще ти кажа. Да? Значи, билката трябва да се суши на сянка. На сянка. Никакво слънце. Директно слънце не. Няма слънце, бе, браче. Ясно. Трябва да е на сянка. На сянка, проветливо. Аз, например, сега ще ти покажа, бо ще го видиш. Направил съм си тук една малка като сушилничка, с рамчици, реже си ги с машинката на ръка, някои, не всички могат на машинката, на ръката, кръц, нареже си го, сложи си го на рамчицата, отгоре ми е ламарена покрива, жега вътре 40 градуса, имам си направен термометр, че горе-долу гледам, за 3-4 дена, няма седмица, билката изсъхва, супер. Оттам, горе на тавана също съм си направил равчета и суша си ги това. Така е. И си ги съхранявам в чували книжни. В чували книжни. Защо в книжни чували, не в други? Има ли някакво значение дали чувала е книжен или нейлонов? Нейлона запарва вече. А съндъци може ли да се... Може и съндъци, но аз съм в чували си ги съхранявам. Добре, освен да, ако ми позволиш вече, уважаемите зрители, да хвърлят едно око да видят... Добре. Още ли ще? Още нещо искам да кажа. Да. Сега. Тъй като ще бъде голям интерес, мога да ти съобщи телефоните. Те хората ще ме търсят вече. Ма разбира се, нали? Как? Добре? Да. Хубаво. Значи, аз се намирам в Хасковските минерални бани. На улица Филип Точо 7. На улица Филип Точо 7. Така. GSM ми, който е редовно в мен, е 08 98 76 48 68. Значи, на този GSM по всяко време може да ми се обадят хората и желая предварителен разговор с тях по телефона. Да го чуя аз човека. Ще му задам 2-3 въпроса. Да се ориентирам. Аджиба, дали мога да помогна? И тогава да го призова, ако той иска да дойде. От Варна, от Бургас, от Видин, от София. Сандански. От всякъде. Защото ако той тръгне предварително и не дойде, добре, дойде тук седни, почне да ми разказва, ние му е работа, каже му не мога. Знаеш ли какво става тогава? Човека отчаян. Той едно, че болестта го мачка и аз като му откаже, като му каже не мога това и той се отива съкрушен. Огорчен, съкрушен. Уважаеми зрители, нека да кажем, моля ви се, да се обадят, да се разберем. После, лятно време, аз бера билки. Не може да дойдеш, че да ме чакаш тук 5 часа, докато се върна. Аз като се върна, съм изморен, аз почина се, изкъпя се. Пробвата не мога така. Аз затова много уважавам Александър Бел, човека, който измислил телефона. Дигаш, звъниш
нещата и се никакъв разбират. проблем. Комуникацията е едно от най-важните неща. Да отиваме да видим вече билки. Добре, ще ми покажа. Това е ръчната резачка. Искаш да ти покажа? Да, ако може, даже аз ще опитам. Чакай да сложа до пътнището. Тук билчетата да може да... Така сега ще покажа как става. Показно да направим. Реже се на ръка. Сядам на столчето и почва се. Сега ще какво трябва.